Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и не само с нея. Започвам с въпроса на Иво Милушев. Благодаря му първо за добрите думи и веднага към темата за това дали по някакъв начин отбора на Мерцедес не уврежда интересите на Хамилтън за сметка на успехите на Нико Росберг. Естествено, че това е една безкрайна тема, свързана с по-бавните питове, които направи Хамилтън в част от последните състезания и изобщо какво е моето виждане по въпроса за това дали в Мерцедес дават предимство на един или на другия от своите пилоти. Много дълга тема, със сигурност изключително любопитна, много популярна за разискване в форумите сред почитателите на Формула 1 в целия свят. Онова, което мога да кажа като моя вътрешна информация, по-скоро е свързана с това, че ако отбора на Мерцедес би искал да подкрепи някой от своите пилоти, говоря за отбора, не за компанията Мерцедес, не за Штутгарт, отбора на Мерцедес би подкрепил по-скоро Хамилтън. Значи самото ангажиране на Хамилтън от Ники Лауда, който беше трансмисията между Бърни от една страна и отбора и Хамилтън от трета страна, самата среща на СПА преди вече толкова изминали години от тогава между Хамилтън, Бърни и Лауда, говори за това, че отбора положи огромни усилия за да ангажира Хамилтън и от гледна точка на маркетинга той е много важен за тях, защото аз така, бидейки на доста състезания по света, съм виждал с очите си каква реклама носи Хамилтън на тима, към който принадлежи. Било то Макларен, където рекламираш часовниците ТАК или маслата Мобил или каквото и да било друго, било сега Мерцедес, защото голяма част от хората на планетата, извън Европа, извън Съединените щати, се асоциират с него, с неговия цвят на кожата, с неговия път на достигане до Формула 1, на семейството му, на всичко останало. Той е изключително популярен в Азия, изключително популярен е в Штатите. Това са страхотно важни пазари за Мерцедес. Така че, ако погледнете дори от тази гледна точка, те имат в огромна степен предвид нали, състоянието на глобалния световен автомобилен пазар. Нали, най-големия пазар за коли в света е Китай. Над 17 милиона автомобила се продават в Китай. Значи те имат интерес и от тази гледна точка да подкрепят повече Хамилтън, отколкото една Германия, която да, окей, тя продължава да бъде много важен, най-големия пазар в Европа, но съизмеримо с онова, което е цел за постигане на продажби в останалата част на света, със сигурност няма как никой да бъде предпочетен и от Мерцедес вече, и от Штутгарт, като маркетингов, как да кажа, ключ или инструмент, с който да бъдат постигани по-големи резултати. Това са безкрайно сложни и дълги обяснения може да има по една подобна тема за това как отбора видите ли подкрепя един или другия. Според мен от този план не може да излезе сигурен извод. По-скоро в някои от състезанията отбора допуска грешки. Карането на един или на другия пилот е различно. По-агресивният стил на каране води по някой път до по-голяма натовареност върху техниката. Не казвам, че това веднага води до причината от падане, нали, или получаване на повреда, или забавяне в бокса. Но, честно казано, не съм съгласен, че отбора уврежда интересите на Хамилтън по някакъв начин. Сега, това, че по някой път той си позволява да каже подобно нещо пред британските медии, те го тиражират, това е напълно разбираемо. Всеки пилот има своите възможности да влияе върху отбора си, да го поставя под допълнително напрежение по този начин. Но факт е също така, че той получава по-голямата част от неприятностите, свързани с техниката в Мерцедес. Никой е по-обран, но честно казано, наистина не смятам, че има някаква конспирация, било в посока подкрепа на единия, било в посока подкрепа на другия. От тук насетне обаче, как ще се развият нещата в отбора, как точно ще
бъдат управлявани двамата в хода на самите състезания, в квалификациите, тогава, когато трябва да се направят изключително важни решения за спечелване на шампионата, е много трудна работа и за целия отбор. Просто не смятам, че те биха могли да си позволят да дадат предимство на един или на другия, макар че от гледна точка на това, че Red Bull все по-близо са до Мерцедес в последните състезания и заплашват тяхната хегемония. Тото Волф каза онзи ден в едно много интересно, хубаво интервю, че да, тима вече няма да може да си позволи да ги остави така свободно да се борят един с друг, но ще бъдат взети мерки така, че те да нямат пряка битка на пистата. Вероятно този, който е по-напред в конкретното състезание, стигнал по-добре в уикенда, в квалификацията, до позиция в хода на състезанието, ще запази мястото си без да бъде атакуван. Така очаквам да се развият нещата, но пак казвам, от гледна точка на Мерцедес и от гледна точка на техните глобални интереси, не бива да се смята, че никой е по-предпочитания. Просто това е съвършено, според мен, неправилно. В момента автомобилния свят, изобщо всички големи автомобилни компании гледат към Азия и към Съединените щати. Почти никой не се интересува от Европа, където нещата не са добре на пазара, стагнира и така нататък, и така нататък. И то не е от вчера, от днес, това са вече няколко години. Тъй, че това е по този въпрос. Благодаря за вниманието. Сигурен съм, че вероятно ще има продължение на дискусията, просто давам една гледна точка към нещата.